игра на Brawl Stars. Видеото ще бъде кратичко, защото нещо мобизъна ми се изключва. И това е лошо. С координат. И хора, днеска, след това видео, в коментарите напишете кой ви е любимия броуър. На моят приятел Влади ми е любимият му броуър е Леон. Моята чука на Никола е Едгар. Напишете своята. И аз ще го лайкна. С който да играя? Добре, не след с Бери. Ще си играя една битка. Добре, това е хубаво. Yes. В края на битката. Пак ще се зареда супера. Неочаквано беше това.